Получих толкова много коментари от последния шейк, като медът ти не е хубав, махни яйцето и много добри коментари на хора, които им харесват. Така че този път правим топ шейка. Надявам се да ви хареса, наистина помага, смени го спрямо вас, но шейка е 10 от 10. Отново слагам протеин вътре, слагам един банан, овесени ядки, тъчено масло. Този път медеца съм го поръчал от България, за Швейцария. Вече вие ще ми кажете добре ли или не. Слагам много мед, просто за вкус да има. Трябва да слагам вече пресно мляко. В крайна сметка, това е шейка. Брутален, имаш калории, има всичко.